Какво ста хора, отново сме тук в канала, след дълга пауза се завръщаме с ново колело и то какво да е Cube 215 Pro 21 година. Колото не е карано, чисто ново е, буквално. Няма една дръскотинка по рамката. Има, всъщност от мен. Мисля, че мога да кача такова шорт, как направих тази дупка тук от това. Беше много голяма против това, което направих и съжалявам, че го направих, ама какво такова. Днес ми дойде стойката на Audi, която поръчах вчера от 1001 Bike Parts. И не знам баш как се казва, ама ако напишете 1001 Bike Parts, ще излезне профилът. Много такова. Много, как да го кажа, отговорни хора. Поръчах го вечерта и на сутринта вече беше при мене. Днес сме дошли да направим ревю на Cube, не да плямпаме някакви простоти. То можем вече да започваме. Така, почваме от бара. Бара е Race Face, лапата също. Спирачките са Magura MT 30, мисля, че бяха 30, да. Цялата система е GX. Като можете да видите, стан GX и той. Не съм карал сега GX. Малко ми е странно, не знам, ще се размаза всичко. Магурите нещо не ме кефят много. Скоро ще ги сменям. Скоро също ще сменя още някакви неща, които ще кажа по-напред в клипа. Рамката е с Performance алуминий, нещо подобно стои тук, даже пише отзад. High Performance алуминий, което се води там някакъв уж поздрав. Да, това е с алуминия. Курбелите, да речем, са Race Face Atlas. Към тях съм добавил и Маради, чуете, от Сарасена. Много начукани педали, много стари. Вече са карани един сезон и са станали на... Правим искам коментирам на какво са станали. Колото още с оригиналните гуми, Schwalbe, отзад е Big Betty, отпред е Magic Mary, двете са Bike Park. Държат горе-долу на там такива по-кални места, ама най-много се държат из града, по плочки, по асфалти, такива настилки. Тук долу са обувките за каране на скутера на Хондата. Shock Exfusion. Не знам точно модел как беше, но ще го сменя скоро с RockShox. Вилката е Exfusion RV единица, която също ще сменя. Маслена е. Така, мисля, сложих XT-та за спирачки. Ultimate отпред и какъв беше този стария шок на Сараса, на него помня какъв беше, мисля да сложа такъв, защото е много качествен и добър и мисля, че това беше всичко за... не е всичко всъщност. Седалката ни е на Венец. Винец, не знам точно как се произнася. Главините, честно казвам, не знам какви са. Стойте, сега ще погледам. Главините са на так, също и каплите. Следователно, цялото е атак, главина и шина. Дисковете са на Magura, даже леко съм нагоре задния. 7 скорости е системата и вече не знам по-друго да кажа какво е слагано по това колело. Мисля, че нищо... MRP ми е водача. Главината штрака, сега ще чуем. 4 сутринта е. Няма да я засилвам с цяла сила. Скоро ще имаме такова клипче как караме. Ще
камерата и мисля да си купя GoPro. Ама за сега е това всичко, което виждате пред вас. И ще се видим скоро. Ей, чао!